Здравейте, приятели! Това е поредният епизод на подкаст Капиталът човешки. По груби сметки, това е епизод номер 8 от сезон номер 4. Днес мой гост е един слънчев, един шарен, един много усмихнат човек, който отдавна искам да поканя и вече ми се отдаде тази възможност. Теодора Каменова, която има много роли, много превъплъщения и много шапки. Една ще бъде темата, която ще започнем с нея. Коучинга, какво е и какво не е. Но от нея ще оставя в рамките на около 1-2 минутки да се представи. Теди, за да улесна твоето представяне, защото е доста дълго. Първо, да ти кажа добре дошла. Благодаря за поканата и благодаря. Да те улесна за твоето представяне, кажи с какво хората искаш да знаят за теб. Че съм свързочник. Свързочник. Съм човек, който помага за свързването по истински начин през ценности. Добре. Относно коучинга, колко време го практикуваш? От 2012 вече 10 години. 10 години. А какъв тип коучинг? Това е най-трудното и може би съм една от малкото коучове, която още няма веб страница. Клиентите ми са от уста на уста най-вече. И всъщност не мога да кажа, че съм само коуч на екзекутивс или само коуч на учители или коуч индивидуален или екипен. Просто опита ми е много богат за тия 10 години и над 2500 часа. Аз знам, че ти си една от 5 българки с една специална коучинг акредитация. Каква е тя и какво ти дава? Тя е всъщност към Международната коучинг федерация. Има 3 такива акредитационни степени за 100 часа, за 500 часа и за 2500 часа. Съкращенията са много. ACC, PCC, всъщност моята акредитация е MCC, The Mac Master Coach. Шегуваме се в нашите среди Jedi. Тоест имаш 2500 часа? Над 2500 часа. Да, и освен това защитена, там има специални изисквания, защитена акредитация с изпити, с записи, с преслушвания, т.е. не е... Не е така. Да, не е просто е така. Не е пореден сертификат, нали? Не. Сертификат се дава за сертификация за обучение, а това е вече доказал си, минал си някакъв бенчмарк, показал си етични норми и стандарти, че спазваш компетенции в рамките на разговора. Колко такива българи има в света? 5. 5? Да. И 5 са жени? Да. Добре. Но 3 живеем в България. 3 живеете в България. Страхотно. Да. Добре, темата, която искам да засегнем с теб, не напразно е коучинга. Все по-често ни обливат всякакви хора, които твърдят, че имат коучинг сертификация, че имат определени коучинг умения или използват определени коучинг похвати. Кажи, моля ти се, какво е коучинг в крайна сметка и какво не е? Много ти благодаря за този въпрос, защото аз всъщност като образование съм преводач и лингвист. Завършил съм английски и френски и много се дразнах в началото, като чух тая дума, защото който просто знае английски, знае думата коуч като значение на треньор. И всъщност не е така. Професионалният коучинг е равнопоставено партньорство, в което в един разговор ти вдъхновяваш човека да достъпи собствената си вътрешна мъдрост и да извади от себе си потенциала. И много често ни бъркат с консултанти, от една страна, защото, бидейки нова професия, тя е нерегламентирана не само в България и в много държави, понякога започват да изучават коучинг консултанти или обучители. И често пъти смятат, че това е обучение. В някои държави дори ела да те накоучвам означава ела да ти дам съвет. И всъщност основната разлика, бих казала, е, че ако в другите професии ти казваш, преобладаващо казваш, консултираш, даваш мнение или си ментор, в коучинга по-скоро питаш. И основният ни инструмент е въпросите. Но често пъти ми казват, добре, как знаеш какъв въпрос да зададеш? Ето тук е тънкостта да замълчиш, да слушаш, да гледаш човека, да го слушаш не само какво казва, какво не казва и всъщност да знаеш какъв въпрос да зададеш. Той идва, когато помълчиш с него, когато го видиш отвъд това, което е видимото. Значи много хора по нашите ширини може би това не приемат от една страна и не разбират от друга. Първо не приемат как и защо някой да плати на един коуч, да провокира друг сам да намери своето решение, защото ако той го е знал, няма да дойде при вас. И второто нещо е как чрез въпроси или чрез всеобщо мълчание някой може да достигне до нещо, което да му реши проблем. Ето това е магията всъщност колкото и да обяснявам какво е коучинг, аз бих казала просто опитайте.
Защото когато знаеш, че имаш професионален коуч срещу себе си, как ще разбереш, че е професионален? Проучваш. Именно заради думата много хора вече почнаха да използват като синоним на обучител, синоним на консултант и така нататък, докато има най-лесен начин да влезеш в Международната коучинг федерация, ако си англоговорящ, или българското представителство ICF, International Coaching Federation, българския чептър, т.е. за да не използваме чуждици, българското представителство на Международната коучинг федерация. Там, който е член на Международната коучинг федерация и е и наш член, той е доказал, подписал етична клетва, спазва норми и стандарти и може да му се довериш. Иначе масово се използва точно в някой, който те обучава. И няма как да се довериш на човек. Първо, при нас се спазва строга конфиденциалност. Ти няма да се отпуснеш да говориш пред когото и да било. Как става с мълчание и с въпроси? Точно това е, че всъщност началото на всяко коучинг обучение ние се обучаваме как е устроен мозък. И ако знаем как е устроен мозък, ако знаем как сме устроени ние чисто като хора, откъде идват нашите емоции, откъде се саботираме, какво, например, ти е някакъв проблем, който винаги си искал да решиш, но не знаеш как, може да се окаже, че вместо да ходиш на психотерапевт или на консултант, ако отидеш на коуч, ти можеш да се очудиш, че всъщност отговор е бил винаги в теб. Нали? Казвам тук и тук. Обаче коуча има умението да го извади от теб. Именно през това да те чуе къде се самосаботираш. Ние следваме живота си в някакви вярвания, някакви навици. Някои навици искаме да изкореним, не знаем как. Но всъщност, когато един коуч те слуша периодично, защото той е процес на трансформация, може с времето, наистина, при всеки един въпрос да ти помогне за саморефлексия. Ако искаш нещо да промениш, първо да разбереш какво ти пречи. Най-трудният въпрос е какво всъщност искаш. И как става? Става. И всъщност хората не вярват, че ако някой мълчи с теб, ако някой умее да ти зададе въпроси, правилните въпроси, защото не всеки въпрос е коучинг въпрос, всъщност ти сам откриваш отговора. Другото е не си мотивиран, ако друг ти казва какво да правиш или да те консултира. Добре, хората по нашите ширини искат готови решения. Точно. Те искат универсална прескрипция, искат да им кажеш, да им покажеш, за това си плащат. Да. Как се променя този начин на мислене, да отидеш при някой, да положиш собствени усилия, да вникнеш във вътрешния си ресурс и да изкараш най-доброто за себе си? Как се променя това нещо като нагласа? Моите наблюдения са от последните 10 години. Най-краткият отговор би било трудно, с много желание, но се променя. Тоест аз знам къде започна коучинга преди 10 години, виждам къде е сега. Първоначално ни търсеха само хора от чужбина. И който владее повече езици, пък хората от моята възраст владеем и руски. Като владееш повече езици, може да коучваш на повече езици. Сега ме радва много, че все повече български компании или базирани в България чужди компании търсят коучове наистина сред вече обучените тук. Бавно става, но става. И то точно това е силата и смисъла да видиш себе си, да се видиш като ресурсен. Ако ни дразни думата коуч, питали са ме често с каква дума би я заменила, бих казала с възможности. Възможности. Масово ние, както каза българите, искаме някои готови отговори да не даде. А следваме ли ги? Не. Он, че ми каже на мене, той па аз съм бил вие. Няма да слушам съветите. Но когато някой ти зададе въпрос, който те жегне, който е много подкрепящо създаден, да те провокира, защото ние не галим само по косъмчетата, понякога сме огледало и задаваме точно това, което ние виждаме, но питаме. Не ти слагаме етикет, което е много важно, а ние много обичаме да слагаме етикети като цяло. Когато си в една сигурна среда, не ти се слага етикет, слушат, чуват те, не просто те слушат. Тогава идва най-трансформиращия за теб въпрос. Как става? Слушам за метафори. Вече малко професионалната деформация, навсякъде виждаш метафори. Теди, какво се промени за тези 10 години в коучинг културата в България? Постепенно нагласата. Нагласата и културата най-трудно се променят. В нас виждам промяната. Може би, защото искам да я видя и я търся, но наистина все повече хора сменят нагласата. Все повече хора ни търсят именно защото търсят възможности. Или пък са опитали всичко и не става. А всъщност се оказва, че докато търсиш навън, грешиш. Когато търсиш навътре, там е. Добре, понеже знам доста организации, които предоставят коучинг, обучения. Кое да бъде ключовото при избора на един професионален коуч? Това през какъв тип
обучаваща институция ли е преминал, каква абревиатура има след името или дали членува в Международната коучинг асоциация? За мен те са съвкупност от елементи. Може би еднозначен отговор би бил да погледне в сайта на ICF България, защото там има често задавани въпроси. Има много отговори точно на този въпрос. Мога сега да кажа няколко все пак. Първо да проверим акредитацията на човека, дали членува, дали школата, която е завършил, е одобрена от Международната коучинг федерация, защото просто думата се използва много често. И може човек да каже, че е коуч, пък вече като задам точните въпроси, дърпат назад и се оказва, че всъщност няма такова нещо. Другото, което бих казала е да се срещнат с човек. Защото може да сме завършили една и съща школа, може тя да е акредитирана, може едни и същи похвати да знаем, но един клиент ти да привлечеш друг аз. Нужна е аз го наричам химия, но в смисъла на да може да се довериш на този човек. И то се случва точно с всичките тия коучинг компетенции, като седнеш и помълчиш с някой, а ние се гледаме да говорим, да усетиш, че можеш да си мълчите и на различни теми. Да усетиш, че можеш да кажеш всичко. Знам, че има разлика между чистия коучинг и използването на коучинг похвати. Нали така? Да, на коучинг. Може би хората, които по някакъв начин не са в тази асоциация и са си лепнали етикетчето коуч, може би използват коучинг похвати, а не правят чист коучинг, защото според школите, които аз знам, понякога една от школите казва не даваш готово решение, а друга школа казва можеш да подбутваш някой към готово решение. В смисъл, може би самите хора се объркват. Може. Това е така. Ако при нас има 3 одобрени школи, които предоставят коучинг обучение, в света има много. Аз самата съм имала такъв взаимен коучинг с хора от чужди школи и някои директно си дават съвети. Моите наблюдения са, че това са обикновено в САЩ базираните. Там все още думата коуч е, примерно, кариерен коуч, ела ще науча как да си напишеш CV-то, което не е това, което е професионалния коучинг. И всъщност за мен, дори хората, които минават коучинг обучение, без да стават коучове след това, могат да го използват като похват, като умение за слушане. Кога не ти трябва умение за слушане? Дали слушаш децата си, съпругата си, партньорите си, бизнес партньорите? Винаги ти помага. Какви въпроси да зададеш така, че да стигнеш от точка А до точка Б до решение, защото коучинга е за постигане на резултати, да постигнеш цел, мечта, нещо, което промяна някаква личност на навик, да изкорениш, да създадеш нов. И всъщност, ако си, да речем, лидер, ако си водещ на организация, да се свързваш, да присъстваш, да се свързваш с хората си, да можеш да общуваш с тях. Това умение е за общуване всъщност. И това много помага. Ти можеш да използваш този подход и той не е панацея. Ти можеш да си лидер, в един момент да казваш на хората какво трябва да правят, но това да не е еднозначно. Има моменти, в които да ги овластиш и да питаш ти какво мислиш, ти какво би направил. Ако беше конкуренцията, какво би се радвал, че пропускаме? Което реално е друг начин да зададеш и план Б. Или ако нещо не стане по първоначалния план. И това ме радва, че го виждам, че все повече организации виждам менеджери, които използват този подход. Ще го играя здравословен скептик. Вероятно мнозина от хората, които ще ни гледат, ще искат да зададат този въпрос. Как един лингвист като теб би имал знанието, уменията и компетенциите да коучва изпълнителен директор на голяма международна компания? Аз знам отговора, но искам да излезе от теб. Да. Това, че съм лингвист, всъщност ми помага до толкова, доколкото обичам нюансите в езика и мога да подбера правилната дума. Коя е правилната дума? То не е една за всички, но слушайки те известно време, аз слушам много внимателно твоите думи и мога да ти ги върна твоите думи или твоята метафора, с което аз директно стигам до да се открехнеш, да се усетиш чут. И всъщност, може би мога да кажа как сред колегите ми си говорим, че така майтапът за пореден път разплаках при първа среща CEO. Много е трудно хората да пречупат това, че ти можеш да си лидер на мултинационална компания с хиляди служители. Обаче, ето един лингвист, една жена, ако говорим за полове дори, просто защото те слуша внимателно. Дори
при тази степен на акредитация, която имам, в рамките на половин часов разговор, аз мога да задам 3 или 4 въпроса. Не си представи, че коуча много говори. Обаче да знаеш какво да попиташ, така че да... Аз казвам да бръкнеш душичката на човека, но то е с цел да го подкрепиш в нещо, което той не вижда, а иска да промени. Или пък вижда, но не знае как да промени. И без да му даваш съвет, да го овластиш, да го вдъхновиш, да си постигне. Освен въпроси, дай ми пример за най-често работещите за теб или най-така популярните коучинг похвати. Именно защото знам как работи мозъка, мога да дам мои любими въпроси, които безотказно ги задавам при първа среща, например. Защото на първа среща аз не познавам човека от среща. И дали ще ми стане клиент или не, за мен няма значение, но имам едни-два въпроса подарък. Мога сега да ги демонстрирам. Ако искаш. Да, просто защото е един похват, който за мен безотказно работи с всякакви CEO-та. После само ще кажа дисклеймер. Само веднъж не посмях да ги задам двата въпроса, ще кажа защо. Но двата въпроса са следните. Представи си, каняте да си представиш, че е така възможно на ушки, като децата. Да бъдеш животно е така само за един ден да видиш какво е да си това животно. И ако искаш, можеш да си го кажеш на ум. Ако искаш, можеш и на слушателите, на зрителите да го кажеш. Искам да съм щъркил. И всъщност по-важният въпрос е защо. Представи си, че вече си щъркил. Какво става възможно за теб? Носиш промяната, носиш по-доброто, носиш пролетта. Носиш пролетта, промяната, доброто. Друг любим коучинг въпрос. Какво още? Ще отговорим за възможности. За да потикваш. Да. Може още и още и още. Кой още? Как още? Кой ставаш ти, когато носиш промяната? Тоест караш някой нещо да изпита, за да може да се свържи с това. Да се свържи през подсъзнанието си, да излезе нещо. И всъщност тези два въпроса, защо казвам, че са подарък, без значение дали после избират да работят с мен или не, те са най-бързия начин, един от многото похвати, за извличане на ценности. Ако те бях питала, Милена, кои са твоите ценности? Казваме социално желателни такива. Да. И всъщност по този начин, малко на игра, защото едно от коучинг уменията е любопитството, колкото и да звучи не онова тип клюкарското, онова искрено да искам да видя зад очите ти или в душата ти. Какво е това, което те пали? Какво кара душата ти да пее? Тези два въпроса за животното и защо избра това животно, всъщност извличат ценности, какво ти е важно на теб. Важно ти е да носиш промяната. Тоест, отговора, който даваш за животното е нещо, което в момента ти е важно. И сега може би уместно да кажа, когато посведних се един директен скептик, който каза, коучинг, вие сте, какво правите там, нищо не правите, само си говорите, поискате пари, стана ми леко криво. Човека беше банкер, аз не знаех нищо за него и всъщност го попитах, мога ли да ти задам два въпроса, което е също един вид споразумение. Искаш ли, защото коуча не коучва без да иска от срещния. Той каза, добре, давай. И да задам въпроса за животното. Леко се посвених, за да не кажа, сега тук ме питаш за животни. Знаейки, че банкер, просто го попитах, ако имаш възможност да си валута за един ден, каква валута би си избрал и защо? По-важният въпрос е защо. Уверявам те, след 5 минути отговор от негова страна, почна с повече уважение да гледа на мен. После разговора продължи и така, но защо казвам, че е подарък? Защото тези два въпроса ги задавам и на безпомощни майки, които си водят децата по психотерапевти, по учители, по консултанти и така нататък и не знаят какво да правят. Аз казвам, това е моята етика. Не съм психолог, не съм психотерапевт, мога само да задавам въпроси и питам вас, вие какво изваждате като смисъл от отговора. Не давам аз етикети. Например, детето беше пред изключване първи клас и аз му зададах тези два въпроса и той каза, не знам защо децата бягат от мен, аз съм прилеп, виждат ме черен с главата надолу съм, аз просто искам да изляза от пещерата и се движа по ехолокация. Първи клас дете. Съответно, майката веднага разбра, че средата не е добра в съответното училище. Премести го, аз го виждам втори клас и задавам същите два въпроса. Това е малко като селфи, като момент на снимка, какво е вътре в теб. И детето каза, искам да съм змия. Майката, маме, що не каза куче, кот, обикновено родителите са за коучинг, не децата. Защото те слагат етикетите, да. И всъщност дадах знака да мълчи, защото иначе няма как да чуеш какво мисли, какво разсъждава човека от среща. И детето каза, втори клас, защото змията е единственото животно, което някога е видяло очи в очи Господ.
В новото училище. Втори клас, това дете ти Това го дете, казва. без познавам родителите, бабите, дядовците не са религиозни и така нататък. Тоест, това е един от принципите, да виждаш човека като да виждаш какво може, а не да му слагаш етикет какво не може. Не е ли странно по нашите ширини, че е точно обратно? Точно това е, с което се борим. И това е малко и отговор на предишен твой въпрос. Много е трудно, но аз не се отказвам. Просто знам, че става бавно и полека, и то като правиш правилните неща, в някакъв момент ще се случи тая промяна, за която всички жадуваме. Мен лично това е и отговор на първият ти въпрос, също за какво ми дава тази акредитация. И всъщност ти, ако искаш да подкрепяш хората да бъдат по-добра версия на себе си и да бъдат промяната, която искат да видят в света, започваш от себе си. Минах през тази акредитация не просто че исках да си сложа една титла от 3 нови буквички. Хората дори не знаят какво е това. Обаче пътя да изследваш твоите предразсъдъци. А това е нещо, което дали ти самия да работиш върху себе си, самия ти да бъдеш... Аз казвам, че се старая, понеже съм и ментор на коучове, там като ментор вече обучавам обучените коучове как да по-лесно да им бъде в по-кратка трансформация да имат с клиентите си. За мен е много важно да имаш яснота ти кой си, кой искаш да бъдеш и да постигаш това, да бъдеш пример, да бъдеш нула. Тоест в разговора, аз в реалния живот мога да разказвам вицове, мога да съм барборка, мога да съм екстроверт, но вляза ли в коучинг, мълча, и това беше трудното. Да се научиш да слушаш себе си, интуицията. Слушаш го човека, но усещаш, че не е това, което казаха. И да имаш смелостта и да зададеш така въпроса, не с посочване, а с подкрепа, за да може той да си каже: Боже, защо се самозалъгвам? Сам да си го каже. И да стигне до нещо, което му е много дълбоко важно. Това е разговор за смислените неща. Това е, което мене ме кара да правя това, което правя с толкова любов. Добре, на база на очакванията на обществото или на това, което си видяла тези 10 години, какво според теб е най-важно да кажем, че не е коучинга? Не е консултиране. Някой да ти казва какво да правиш. Не е психотерапия, защото те вижда като цялостен, макар че се доближава до позитивната психотерапия, т.е. корените, нали, все пак това не е изникнало от нищото наука, има корени и в други науки. Не е и менторство. Нали, обикновено ни бъркат също и с ментори. За мен ментор е, ако ти си новодошъл служител, аз съм бил на твоята позиция, да мога да ти кажа тук как вървят нещата в нашата компания, да ти давам съвети, защото съм бил в твоите обувки и ти си нов. Това е менторството. Или както аз менторирам, съм ментор на коучове, аз вече имам 2500 часа над и 10 години, а тези, които сега започват, гледам да им го направя по-леко, да им кажа някакви научени уроци. Това е, което не е. Ако излезеш от коучинг сесия и коуч ти е казал какво да правиш, най-вероятно може да използва коучинг подход, може да използва въпроси, но не е. Не е чист коучинг. Да, чистия коучинг е, и не казвам, че другото е лошо. Нали, има хора, които казват: байде стига, дай ми съвет. Сега говорим за 16 годишния ми син, ай стига с този коучинг, кажи ми какво да правя като нормална майка. Като почна обаче не му харесва. Я пак. Задавай въпрос. Кои са по-добри като коучове? Мъжете, жените? Има ли някаква такава корелация? Не мога да кажа. Всъщност, именно защото съм и ментор на коучове, не само българи, ами и на чужденци, аз лично виждала съм хора, които без обзир на пола всъщност имат интуиция, имаш вътрешен глас. Какво значи имаш вътрешен глас? Всички го имаме, но дали го чуваме? Дали си позволяваме лукса да притихнем или се искаме да говорим? И всъщност чисто статистически жените са повече като коучове, но това не ги прави непременно по-добри. Просто повече избират да работят върху себе си. Другия ми въпрос е: трябва ли коуча да е задължително HR или изпълнителен директор, за да бъде добър коуч? Не, всъщност не. И даже често хората, които са били консултанти, ако влязат в коучинг, им е много трудно, защото те имат вече изградени навици да дават съвет, защото това се очаква от тях и ти трябва да махнеш това очакване и наистина да влезеш с чистия коучинг подход, да присъстваш и да питаш. Това не е най-голямото предизвикателство, да се удържиш, да не си по-активен от твоя клиент. И да мълчиш. Оказва се най-трудното да млъкнем, да притихнем, да слушаме, ама истински. Какви гаранции може да даде коуча за своята работа? Има ли подобен тип гаранции? Ще го кажа във виц. Колко коуча са нужни, за да завъртят една кружка? Николко. Кружката сама трябва да иска да се завърти.
Гаранции не могат да бъдат дадени, но това се описва в договора. То си е професия. Нали, казах, че не е регламентирано, но си има правила и регламенти. Но това, което пък е силата на Международната коучинг федерация, е, че те имат отдел, който прави всякакъв вид изследвания и всъщност в световен план имаме статистика, която много работи в това да дадеш гаранция, че коучинга по принцип работи, а ако не е сработило, това не означава, че коучинга не работи, може да опиташ при друг коуч. И тук пропуснах и се връщам на предишен твой въпрос. Търсейки си коуч, опитайте. Обикновено всеки коуч дава по 1 или 2 безплатни коучинг сесии, такива, за да се усети има ли химия или не. И ако не успееш с един, опитваш с втори да се усетиш как се чувстваш. Та обратно към сегашния ти въпрос, когато видиш статистиката, че 99% от клиентите, това е проучване на клиентите на Глобалната коучинг организация, скорошно проучване, са удовлетворени. Когато видиш, че един огромен процент от хората имат над 50% възвръщаемост на инвестицията. Когато видиш, че всъщност абсолютно всички имат някаква полза. И това са международни статистики. Това е нещо, с което пък помага самата световна организация да можем, ако отидем в някоя компания или потенциален клиент, да можем да покажем тези статистики, да направим референции. А ти имало ли си някакво вътрешно проучване, което си установила? С колко от хората те не са реализирали това, което са искали да направят? Да, това, което моето си проучване, то е, мога да ти кажа, интересно, така вода си статистика, коя е най-честата тема. Да, интересно, кажи. Да, увереност се оказва. Увереност. Не съм достатъчно добър. Дори от много високо ниво менеджери. Не увереност. Много често. Но пък тук, понеже на мен най-много ми тук промяна в образователната система и вярвам, че трябва да си изградим, да си отгледаме децата от малки, да ги учим да бъдат уверени и да ги виждаме като знаещи и можещи от самите учители, например, за да видим какво може това дете, а не да му казваме етикет или с червено да подчертаваме какво не може. Това за увереността, нали, като статистика, а другото, че просто хората сами се спират и от броя хора, с които аз съм се срещала, аз много пробълно коучинг сесии съм направила от тези 2500 часа, тези, които започват от любопитство, я сега да опитаме алабала в момента, в който разберат, че те вършат работата. Не аз. Аз съм подкрепящия, както описвам на сина ми, какво работи майка ми, аз съм бастун. На мен се опират хората, или айде да в женски род, патерица, опират се на мен от точка А до точка Б, докато си постигнат целта. После аз съм щастлив и успешен коуч, ако за кратко време успеят те да го направят. Това и си стискаме ръцете и отивам да подкрепям следващия клиент, но те трябва да искат да извърват пътя. Точно това, което ти каза за културата. Чакаме някой да ни направи промяната, но много ни е страх от промяната, че трябва нещо в нас да променяме. Често е в нас. Често е в нас. Аз дори имам уволнен клиент от мен. Просто срещахме се няколко пъти, човека си плащаше, но вече 4-та, 5-та, 6-та среща не си постига целите. И когато ребро му зададох въпроса, защото това го изисква нашата етика, той каза, няма си правя целите, ама много ми харесва гласа ти, който леко ме втрещи, нали? Това понякога описвам, че коучинга е хем фитнес за ума, защото ти правиш действието и може и да се отпуснеш, защото едно от уменията на коучовете е гласа, да можеш през глас да отпуснеш човека, за да може той да си представя. Ако си го представи, това е пак статистика, как работят невронните връзки. Ако ти си го представиш нещото, което си мислил до вчера, че е невъзможно, тук вече започват по различен начин тези синаптични връзки да се свързват и ти вече го виждаш като възможност. Като на една мечта и сложиш краен срок и почнеш бавно и полека да вървиш натам, то това е. Коуча е партньор, на който да се опреш, докато си постигнеш целта. Но просто му казах, че моята етика ме задължава да прекъсна взаимоотношенията, защото не постига целите си. Тоест, тук разбиваме, може би, още един мит, че мнозинството от хората, които използват този похват, са по-скоро гледат на техните клиенти като някакви банкомати, които ги щавят едва ли не постоянно. Тоест, ти си на база на тази етика, на тези принципи, които са установени в Международната коучинг асоциация, ако не ти харесва с някой да работиш или то не си постига целите. Ако аз видя, че не мога да го обслужа или не съм най-подходящия коуч или видя, че зацикли и аз не мога да му дам повече,
от мен се изисква да приключа взаимоотношението, съответно да върна парите. Тоест, за това се правят писмени договори. Не е просто сега на коленце елате на коучвам. И то е двустранен процес. Ако човека постоянно, ако не е отворен, ако не иска, ти можеш да виждаш какво му пречи. Но ако той не иска да прави промяната в себе си и очаква, че ще му кажеш какво да прави, просто не е да коучинг, може би за друг вид професия. Добре. Но тези, които са най-успешните, са тези, които регулярно, защото Това ще те питам, кои са най-успешните. да, тези, с които сме имали примерно 6 месеца, една година взаимоотношение или прекъсване на година и половина, те се очудват, че аз помня разговори от преди. Когато ти присъстваш силно и слушаш човек, слушаш го с цялото си сърце и душа, ти помниш. И като го видиш след година или две, той се очудва и ти се усещаш чут и разбран, което е рядко, с което бих казала, че е лукс. А как ти тренираш този твой фокус и това да си в срещата? Ето това е нещо, което имаше така 11 компетенции, да не влизам, може би това няма да е така от интерес за нашата аудитория. Отскоро станаха 8 компетенции, но си имам любима компетенция, тя е нова. Ще я кажа на английски и ще я преведа, макар че е много трудна за превеждане. Embody a coaching mindset. Embody е да бъдеш в тялото. Олицетворяване в смисъл да очувствиш сетивата си, интуицията си, това е embody. Коучинг вече като термин може би не го формулирах, че идва от думата Кочи в унгарския град, където са се произвеждали карети и изначално означава учител, учител, който превежда студента през изпита и си представяш богаташките деца в каретата, как биват обучавани за света. Вече после излиза в Оксфордския речник 1800 година, точно като учител, който превежда студента през изпита и после стига до дефиницията на Коучинг Федерацията. И всъщност майндсет пък е другото нещо за нагласа. Ти ако имаш нагласа не за растеж, а за мрън, какво не ни е наред в нас, в икономиката, политиката, какво не искаш. Масово хората казват какво не искат. И затова не ми вярват, но най-трудният въпрос е какво искаш всъщност. Тоест обръщане през положителния. През положителното, какво всъщност искаш. Защото иначе, като да ти кажа, не си представяй розов слон. Не си го представяй. Мозъкът е така устроен, че веднага си го представи. И като знаеш това, ти можеш да зададеш така въпроса, че мозъкът да си представи това, което ти всъщност искаш. И когато зададеш всякакви въпроси, говорихме си за похвати, как имаме памет? През всички сетива. Какво чуваш? Изчакваш отговора. Какво чувстваш? Изчакваш отговора. Какъв е аромата? Какъв е вкуса? И така нататък. Като събереш човекът да го усети, сега ако ти те поканя да затвориш очи и да си представиш, че си на морето и чуваш блясъка на вълните, ти си го представяш. Не, че си там. Да, но веднъж съм го изживял. Да. Тоест, трябва ли човек да бъде изживял нещо веднъж, за да си го представи и да го усети? Не. Питай едно дете. Децата са много благодатни за коучинг, защото те мислят във възможности. При тях всичко е ножки, всичко е възможно. И дори да режат тревичка, вярват, че правят супа и всъщност няма нужда да си бил. Това е миналото ти. Коучинга е от сега за напред всъщност какво искаш. Добре. Можеш ли да ми кажеш, на база на твоя професионален опит, когато си коучвала и чужденци, каква е разликата в отношението към процеса и към собствените си цели между чужденците и българите? Това е много хубав въпрос и е малко трудно в кратко време да се отговори, защото съм имала всякакви клиенти и без да слагам етикет, че това е нещо, върху което работя върху себе си. Това е единия начин, аз, говорейки за тази любима моя компетенция, да работя върху себе си и наистина през всякакви и така да се фокусирам през медитации, през mindfulness практики, да съм осъзната за тук и сега, през саморефлексия, какво направих добре, какво можех още по-добре и така нататък. Всъщност наблюденията са ми, че в различните култури по тотално различен начин се гледа на коучинга. Имала съм и индийци, при тях всъщност това е друго нещо, което аз като знам, че имам клиент индиец, почвам да ровя. То ми е интересно в културата. Дали по същия начин, както ако някой коучва българин и не знае, че ние клатим по различен начин главата, ще му е странно, така че на мен това ми е този гъдъл
допълнителната информация, която аз търся и ровя, за да мога да бъда, да обслужа добре. А тази информация с какво ти помага? Какъв е менталитета? Какви са Да, каква е нагласата на нагласа? хората? Например, че, айде ще кажа клише, но пак казвам, от човек до човек разлика има. Индийците лесно казват да и Те трудно май казват не казват не. Да, и всъщност ти няма как да го разбереш, освен ако не слушаш, зададеш допълнителни въпроси и така нататък. Пак и от държава до държава има значение. Понякога не е до държава, например. Много интересно беше, че в момента, в който аз работех по приемане, работех върху себе си по приемане, въпреки че съм много широко скорен човек, се оказа, че имах от среща си човек, който е queer, с различна сексуална ориентация. Всъщност аз имам дежурен въпрос на първа среща. Какво трябва да знам за теб, за да мога да коучинг процеса да бъде добър за теб? Как би искал да те коучвам или как да те прекъсвам или ти как да ме прекъсваш и така. И той казва ми, обръщай се към мене като към те тях. И аз, въпреки че съм лингвист, се оказа, че всъщност съм неподготвена и не знам как да се обръщам към него с уважение, така че той да се чувства той, тя, не знам, те. Разбираш ли, това нещо пък ме кара да ровя, да търся и всъщност така ставам аз по-добра версия на себе си, защото почвам да чета и да научавам неща, които иначе няма да ми се наложи. Добре. Ти как се развиваш като човек, като професионалист? За мен това е мисия. Теб кой те коучва? Всеки коуч си има коуч. И аз Нали? имам коуч, да. И всъщност има такъв момент, в който добиваш умение да се самокоучваш, колкото и да звучи странно, но не можеш да си видиш на тила. Това е. И всъщност има нужда от някой друг, който, говорейки с теб, т.е. друг коуч, да може да ми покаже невидимите неща. Това е една от нашите роли в разговор с клиента, да подкрепим клиента да види нещата от невидимото. Дали ще е от подсъзнанието, дали ще е нещо, което навика ми е да гледам само там, да гледам само една камера, но ако видя друга, ще видя друга перспектива. Това е другата полза от коучинга. Да погледнеш едно и също нещо от различни места, да видиш какво ще видиш от другата страна. Да гледаш на себе си като утре ще си различен от днес. С какъв бих искал да съм аз. Ако си представиш, че говориш с Милен от бъдещето и той ти благодари за нещо, което си направил 2023, за какво ти благодари Милен от 2030? Примерно е такива неща. И всъщност мен това ме кефи. Винаги ме кефило личностното развитие и самата аз да бъда. Ако ти имаш ресурса, в кои 3 сфери на живота би вкарала коучинга като подход? Благодаря ти. Образование. Защото от това, което виждаме, че ставаме големи, не казвам възрастни, но големи, и почваме да се отучваме от неща, които сме научили грешно или са ни научили грешно. За мен първата изначално би трябвало да е образованието. На кое ниво? Дори самите и нещо, което на мен ми е голяма страст и мисия, бих казала, и го правя доста упорито вече 10 години, едва последните имам пробиви. Коучинг в образованието е всъщност самите учители да гледат на учениците, на децата, като знаещи и можещи. Смяташ ли, че е реалистично коучинга да се имплементира на чист български в образованието, когато образованието е сфера с оценки, а коучинга не дава оценки? Коучинга не дава оценки, но пак, ако гледаш на учителят какво може да направи, а фокуса не ти е какво не може да прави, някои неща зависят от самия учител. И да, те може да имат директиви спуснати от по-високо и така нататък, но всъщност ако от самия учител зависи да те вижда какво можеш ти. Не да ти слага етикет какво не можеш, а да види какво можеш, да има сетивата, да те слуша по-коучовски, да ти задава въпроси, да те пита ти как би се оценил. Що трябва да идва от мен оценката? Ние стават големи, отиват в организации, дават 360 градусова обратна връзка или самооцени се сам преди да отидеш на оценка на представянето с шефа. Що не ги обучаваме от самото начало децата на това? Ти как би се оценил? Как утре можеш да знаеш повече от днес? Какво ти хареса в твоето представяне? А какво би променил? Да питаме съучениците какво виждате в него като силна страна. А ако имахте нещо, което бихте го посъветвали да промени, едно, за да не го заливаме с негативизъм, какво би било то? Интересно. Така че бих казала образование, здравеопазване и политика, но там ще е най-трудно. А здравеопазването? За мен комуникацията е нещо, което е супер важно и реално коучинг уменията помагат точно за това.
така както са добри професионалисти, докторите, ако може в здравеопазването мисълта за клиента, за пациента да е като към клиента да е в центъра на всичко, да не се губи човешкото отношение, а наистина да го гледаш като човешко същество, а не като ръка, крак и заради каквото е влязъл. Какво е с дефиницията клиент? Той дали го гледа някой като човешко същество? Не знам, но това е моя мечта. Клиент е потребител. Всъщност нямаше да има доктори, ако няма пациенти. И всъщност дори като Всеки лингвист доктор е пациент. дори ме дразни думата болница, защото фокусът е върху болен, а не върху здравен център. Както и за страховка, що трябва да е от страх, а не примерно осигуровка. Но това вече лингвиста проговори в мен. Остава ли ти време да практикуваш тази професия на лингвист? Аз съм и професионален преводач и понеже слушам всякакви, за да работя върху себе си, да си продължа обучението си, ровя всякакви и от руски, и от английски, и от френски материали. Оставя ми. Английски и френски за преводачи съм завършила. Това ми е магистратурата, пък бидейки на 50, беше задължително да учим руски. Руски също владея, имам и коучвам на руски, имам и менторирам на руски. Тоест чувства се еднакво комфортна на тези три езика на френски най-малко. Там не съм чак толкова практикувала, но и обучение съм правила, да. Но за мен е всъщност единствен език, човешки. Дори да мълчиш. И това децата са ни най-големите учители. Една детска площадка, където има деца от различни националности. Те ще се разберат, защото имат нагласата да се разберат. А ние, ставайки големи, почваме да виждаме различията, вместо да видим личността зад различното. Къде се чупи всичко? В образователната система? Това е моето вярване. Може да греша, но понеже съм учителско дете, винаги съм искала да бъда един различен учител. Винаги съм познавала край майка ми учителите как са като хора и как са като влязат в час. А ние като ученици виждаме само едно лице на учителя в час. Като видиш и човешкото в къщи, когато ти приготви банички или те размива и така нататък, всъщност за мен като дете това беше трудно да го разгадая и за мен това се чупи. Да можем да видим от срещния какво може и да го виждаме като можещ. Там, където се чупи... И родителство. Защото то не е само учителство. Извинявам. Къде е по-предизвикателен коучинг? За родители или за деца? За мен е за родители. Защото обикновено детето си е... Ако на детето гледаш като на знаещо и можещо и гледаш да го подкрепяш и да го слушаш наистина какво иска и да вървиш редом до него с неговите можения, а не да му показваш постоянно какво не може, всъщност се оказва доста по-трудно да си родител. Никой не ни е учил. Ходим на училище за какви ли не неща, но не и на училище за родители. Слава Богу, вече в България има такива опити. И много ме радва, че имаме колеги, които работят именно коучинг в родителството, защото това е доста чест проблем. Както съм коуч, казвам проект за разрешаване, не проблем. Но реално представи си едно много успешно CEO. Ти го коучваш по някаква тема, служебна, но той има личен проблем. Или защото е дал превес повече на служебното, е позагърбил неволно семейството или децата. И всъщност няма как да е ефективен в работата, ако нещо му смуча енергията и той е в личното или в отношението с децата или съпругата, например. Затова за мен холистичният подход, цялостно, от всякъде, като човешко същество, не само като служител, а да го видиш, да общуваш с отсрещния, ако си шеф, да общуваш с служителите си човешки. Да гледаш на тях като на човешки капитал, наистина. Ако капитал е съвкупност от блага, от някакви блага, всъщност да го видиш, че той е човек отсреща, може да ти създаде блага за организацията, когато е добре. И оттам нататък, ако ти, например, инвестираш в коучинг, което гарантира добруването на служителите, това е и пак отговор на предишен въпрос. Все по-често вече виждаме организации, които искат да инвестират в коучинг, именно за да бъдат служителите им добре. Защото когато са добре, те могат да дадат най-доброто от себе си в професионалната си сфера. А тяхната инвестиция под формата на това да обучат
представители на тяхната компания или Това по-скоро това е единия подход, но за мен е по-скоро да инвестират в индивидуални коучинг сесии. И всъщност тук пак Международната коучинг федерация дава много статистики, че възвръщаемостта на инвестицията е пъти повече от това, което е дадено от организацията, защото някои неща са неизмерими, но някои са абсолютно измерими като крайни резултати, когато служителът се чувства добре. Чувал съм, че коучинга работи при загуба на близък, когато имаш проблеми в семейството или когато по някакъв начин ти се налага да общуваш с терминално болни. Mm-hmm. Оттам ли смяташ, че би било така и приложимо и полезно да се приложи коучинга и в здравеопазването? Да. Да, като тук това е малко, не съм съвсем запозната с това, но ми беше много любопитно. Четах една статия, която доказваше, че използват коучинг подход в болници с терминално болни. И дори хора болни от рак. И се оказва, че когато тези болни от рак имат регулярни срещи с коуч, пак такава извадка са направили проучване, дори може да се... Аз настръхвам от това, което прочетах, просто много ми е скоро, не съм го задълбала повече, че всъщност може дори да пренаредиш ДНК-то, което ме кара просто да кажа да остана безмолвна по-скоро, защото ако е така, ако реално аз знам как работи коучинга, когато създадеш нови невронни връзки, и нещата се случват както ти си ги мечтаеш, защо един човек, на който, примерно му е казано, ще живееш 3 месеца, ако се опита все пак да се работи с него и той живее 3 години, това е Благодат. благодат. Защото си направил нещото възможно да си представи, да вижда смисъла, да иска, да мечтае. Кои са аргументите на скептиците против коучинга? Кои са най-често чуваните неща от страна на психолози, от страна на някакви други професии, които смятат, че са над коучинга или по някакъв начин смятат, че коучинга е вид психология или пък генерализирани психолози? Може. Всъщност, мен ме радва, че сред нашите членове в коучинг федерацията има хора изучили и психология и коучинг, защото те са различни похвати и ти можеш съответно спрямо заявката на клиента да подходиш по различни начини. За професии не мога да кажа. Пак през времето, което съм наблюдавала тези 10 години, нещата се променят. Мисля, че имаме добра колегиалност и ме задължава и етичния ни кодекс, ако аз видя, че не мога да те обслужа и че по-скоро потребността на клиента е от психотерапия. Аз съм длъжна да го кажа. А иначе за скептиците по-скоро мисля, че идва от там, че стана думата модерна. Използват я хора за това, което правят и ти почваш да смяташ, че това е коучинга, просто защото виждаш някой постоянно на екрана, който се афишира като коуч. Не казвам, че го прави и умишлено. Просто ако не се е задълбал и смята, че коуча е треньор и човека тренира някого, може и така. Иначе какви са... възможно е да няма резултат, примерно. Имаш 3-4-5 сесии, за да съм по-конкретна и нямаш резултат. Но този резултат не идва от коуч, идва от клиента. Ако клиента не е готов. Имала съм случаи хора, които не са готови. Имали сме 3-4 сесии. Казват, спираме. Минава година и човека подновява и чак тогава има резултат за това, което си е казал като заявка в началото. Тоест, трябва да е готов, наистина. Как измерваш готовността на един човек, който идва при теб за коучинг? От една страна питам наистина, това е един от коучинг въпросите, преди да си стиснем ръцете и да подпишем споразумение. Представи си, че сме в края на взаимоотношението. По какво ти ще разбереш, че е било успешно? Конкретно по какво ще разбереш? Не какво ще почувстваш, а ти какво искаш като видими резултати, като такива като сетивни резултати. Какво искаш като промяна? Обикновено всеки иска някаква промяна. Най-често знаем какво не искаме. Коучинга помага да изградиш визия, защото е основно работа с визуализация и да визуализираш това, което искаш и най-вече първи стъпки да го направиш. Защото доста често знам какво не искам, знам какво искам, обаче не правя първите стъпки. И всъщност, когато имаш някой мисловен партньор, равнопоставен, който е с теб и крачи, ти ще отидеш там, където искаш, поглеждаш се назад и си казваш, ей, браво, мина го този път. Благодаря. Понеже няколко пъти казваш коучинг асоциацията, какво прави тази коучинг асоциация на ниво България за хора като теб или за бъдещите и членове? Да. Благодаря за този въпрос. По-настоящем имам
щастието да водя като председател сдружението ни. То е професионално сдружение. Иначе, вероятно, преди и тази година, октомври, ще направим 15 години, откакто е създадена организацията. Но както всяко професионално сдружение, бихме могли, ако го няма, да бъдем вълци единаци и всеки да си работи сам. Но това, че сме професионално сдружение и че сме заедно хора единомишленици, хора, които живеят коучинга, то ти не можеш, това не е само професия, наистина Начин на мислене. начин на мислене, на гласа и най-вече желание за промяна. Желание да променим средата в България. Една от целите на коучинг, на професионалното ни сдружение на ICF България е точно да променим средата в България през коучинг. Какво прави? Първо, ние сме като представителство на Международната коучинг федерация. Тя е в над 150 държави. Има над 150 държави. Над 50 хиляди. Тоест, тук говорим за нещо установено, нещо с история, не нещо модерно, което от 10 години. Не, дългогодишна история, просто при нас е от 15 години. И всъщност ние, бидейки заедно, от една страна подкрепяме коучовете по техния път. Било то през всякакви инициативи. Например, тази година направихме коучинг с колеги от други държави. Австрия, Индия, Гърция и така нататък, безплатно, за да могат просто да видиш различни похвати. Другото, което правим за промяната на средата, е даряваме услугите си. Т.е. в момента работим, например, по 2 проекта, наричаме ги Ignite или да запалиш искра, което е инициатива на фундацията към Международната коучинг федерация. И в момента правим 2 такива проекта, коучинг с кауза. Един е насочен да даряваме коучинг часове на бежанци и мигранти, основно майки от Украйна, а другия е към Заедно в час, образователна институция, и всъщност даряваме труда си именно на директори, училищни директори из цяла България. До между 6 и 10 часа даряваме и после измерваме резултатите. Това е друго нещо, което правим, но основно е да повишим сред организациите, да повишим разбирането какво е коучинг и как може да помогне на една организация да бъде по-успешна. Добре, за конференцията? Какво правите на тези конференции? Да, тя ще бъде 4-та национална конференция, 26 октомври. Точно силата на свързването, The Power of Connection на английски ще бъде говоримия език. Силата на свързването е в основата на коучинга. Само коучове ли могат да дойдат на тази конференция? Тоест някакви хора, които ни гледат, биха могли да дойдат? Абсолютно всеки може да дойде, който е любопитен. Ще бъде на английски, само този път няма да предоставяме превод и може да дойдат всякакви представители на всякакви организации и коучове. Поканили сме за момента 5 мастер коучове от различни държави и мога да кажа, че така keynote или основния лектор, който ще започне, Марк Бушман, е написал книга Connection Quotient, т.е. коефициента за свързване. Коя е онази магия, как се свързваш, ако си лидер и така нататък. Не само с това какво е. Ние сме човешки същества, human being, а не human doing. Малко игра на думи, тук извинявам се за чуждиците. Но вместо фокуса да ни е какво правим, фокуса да е кои сме, кои ставаме. Какво се случва по-добре за един индивид, когато разбере кой е? По-щастлив е. По-щастлив. По-щастлив е и вижда смисъла. На база твоите коучинг разговори, как най-често хората измерват своето щастие? Тук имам един интересен упражнение, подход, който, ако човек говори за щастието си като клиенти, безотказно работи. То е упражнение за цялостно щастие. Доказано е, че има 4 измерения щастието и всъщност през няколко срещи отнема обикновено с клиенти, казвам съвсем конкретен пример, измерват щастието си през тези 4 пространства, като те не са само творчество, постижения, взаимоотношения и това какво ще остане след мен. На английски думата е legacy, т.е. наистина какъв е смисъла. Във всяко едно от тези измерения гледаме през 3 различни роли. Аз лично със себе си, аз с семейството в по-тесен и по-широк кръг и аз в работата. И освен това правим още една дисекция, представи си го многоизмерно такова, с много фасетки.
Гледаме и в миналото, т.е. малко като инвентаризация на щастливи мигове от миналото във всяка една от тези дименсии. Как е сега, ако си направиш моментно селфи, и още по-силното е, което е в основата на коучинга, как си го представяш в тая област. И когато ти в 4-те измерения имаш напредък, ти можеш да използваш най-простичка скала от 1 до 10, къде си сега, къде искаш да бъдеш до края на годината, дали планираш. Много хора се оказва, че не планират или не планират личните си неща, само служебните, или планират само една част от живота си, а не правят такова дългосрочно планиране. Но след едно такова упражнение те виждат цялостната картинка на това какво мене ме прави щастлив. И за много хора това отваря те такива широки очи, когато вече са изследвали и знаят какво ги прави щастливи, и най-вече са си го намечтали във всяко едно измерение. И всъщност после просто от тях се изисква да извървят пътя, и тогава коучинга е най-силен, защото вече човека се е дигнал така погледнал е на живота си цялостно, от високо, и вече знае върху какво да работи. Защото на всяка коучинг сесия се задава първия коучинг въпрос: какво всъщност искаш? И хората, обикновено скептиците, казват: аз знам много добре какво искам, дай ми пари, дали знам какво искам. Оказва се, че не е така. Когато задълбаем за въпроси, ние виждаме само повърхността на айсберга, пък знаем, че там са и 10%. Ако гмурнеш надолу, това, което ние правим в една сигурна среда, подкрепяйки клиента да се чувства сигурен, че няма да се удави, ако използвам тази метафора, всъщност те наистина опознават издълбоко какво ги прави щастливи и знаят как да го измерят. Тяхното щастие. Какво се случва, когато даден клиент започне да плаче? Аз мълча като коуч и присъствам силно. И когато плаче, тук моята йога инструкторка много ме впечатли преди години, когато ми каза, че сълзите са мъдростта на тялото, че най-сетне си напипал нещо важно за теб, което да изследваш. И всъщност, когато ми се разплаче клиент, за мен това е податка, че сме бръкнали много надълбоко, че гмуркайки се надълбоко сме стигнали до някакви изконни ценности или нещо, което не си е позволявал по една или друга причина, не съдя, да го види, да го осъзнае, да поиска, да има смелостта да го промени. И всъщност аз изчаквам с огромно благоговение и благодарност, че човека ме е почувствал близка и че може в мое присъствие да мълчи. И аз нямам право, това е пак въпрос на етика, не да го утешавам или нали, да го виждам като безпомощен. Ето пак. Да, интересно какво прави, защото пък в другата гледна точка може да е, че си коровосърдечен. Не, то се усеща. Усеща се. То се усеща. Имах, например, за да дам просто пример, че имах ситуация, в която човек, който CEO, заради така, само грубо ще опиша ситуацията, много трудно му беше да плаче изобщо. И в момента, в който се разплака, аз попитах как би искал да продължим. Когато ти зададеш въпроса как би искал да продължим и просто чуваш какво казва клиента, и той каза: аз ще изляза за миг, като съм готов, ще се върна. И аз седях и чаках. Излезе, върна се и продължихме. И всъщност след такива дълбочини, до които е стигнал човека, аз мога и да млъкна. Мога и да задам въпроса какво научи за себе си след това. И сега какво? От тук натам какво? Понеже знам, че коучът пише, а пък коучване само говори, как може да сме сигурни, че човекът помни наистина всичко, което е казал? И как сме сигурни, че този човек го е съпреживял? Всъщност да ти кажа, аз не винаги пиша. Напоследък, особено след COVID, много съм благодарна, че някои от клиентите ми се съгласиха с моето предложение. Разходка. Те се разхождат в тяхната гора или парк, аз в моята, и аз вече не пиша. Но аз вече не пиша, защото съм се обучила през тези 10 години как да слушам и да помня и да използвам и природата, докато се разхождат, и всичко, което е около нас като ресурс на тема писане. А иначе това, което казвам пък на хората, на които съм ментор, на коучовете, на които съм ментор на тема писане: ако ти се фокусираш много да пишеш, ти се отдръпваш и не слушаш човек. Всъщност аз вече не пиша, а слушам. И да, то някаква, как да кажа, когато ти се свържеш, затова избрахме и тази тема за коучинг конференцията, силата на свързването. Когато ти се свържеш, то е малко на
електромагнитните полета, ако щеш, може и така да го опишем, то се свързва в момента и сега тече. Има аз, ти и полето. И всъщност и да млъкнем, пак всеки ще има нещо важно, което да си мисли, до което да достигне. А колко често трябва да бъдат тези коучинг сесии? Какво трябва да е отстоянието между една и друга? Това е много индивидуално. Обикновено, ако сме в началото на взаимоотношенията, казвам веднъж седмично, докато се усетим кой е твоя ритъм. Той е малко, някои са маратонци, някои дали по-важно им е да има регулярност, за да бъдем като отчетници, така да се каже, да си приятел по отчетност, а други пък са много бързаци или зависи колко неща се слагат на масата като теми, като въпроси. Може би, все пак моята статистика показва, че веднъж на 2 седмици е едно добро начало, а вече ако искаме за поддържаща форма, веднъж месечно, да има регулярност някаква. Такава доста често се случва да пропуснем някакви месеци, но вече минат ли 2-3-4 месеца и не си се чувал с човека, или губи мотивацията от целта на коуча е да е патерицата. Да. Наистина. До момента, в който вече няма нужда от мен. Когато загуби мотивация, паднал ли, образно казано, или по-скоро се научил сам да върви? Ако тръгне ако усеща, че ако има саморефлексията и усеща, че губи мотивация, може за миг да се опре. Една коучинг сесия може да е достатъчна за поддържащ режим. Загуби ли мотивация, точно една от ролята на коуча е наистина да зададе така въпроси, че да има и упражнения, има техники, които да може да го доведеш човека там, където е бил, когато е бил в топ състояние, или да си представи, което е друг наш похват. Иначе се е случвало, когато хората загубват мотивация. Аз нищо не мога да направя. Не съм като клакьорка, нали, нямам това право. Дори нямам право и как да кажа, това е пак според нашите стандарти, да казвам, супер и така нататък, точно като тия чирлидерите. Да, защото в момента, в който аз замълча и те слушам искрено и спра да казвам, да, супер си, Милена, да, браво, супер, ти ще кажеш, моя коуч ме одобрява. Така че това гледаме да го избягваме. Интересно. Добре, пропуснах ли нещо да те питам, пък ти да искаш да ми го кажеш по тази тема? Остана ли нещо незасегнато, нещо неизказано? Не, може би всичко за така... всичко минахме. Аз, идвайки насам, се замислих над името Капитала човешки и си помислих как ние като хора, без значение каква ни е ролята, дали сме в ролята на родител, на менеджер и така нататък, или учител, как гледаме на другите. И дали гледаме на тях като капитал, като съвкупност от някакви блага и да видим какво е твоето благо. Това е това, с което ти си дошъл на тази земя, ако щеш. Кое е това, което е твоята сила, така че да те подкрепа, да извадиш най-доброто от себе си, да бъдеш най-добрата версия на себе си. И за мен то идва от това желание, от нагласа да притихнеш и да искаш да видиш искрено любопитство какво е от другия. Може би за това като лингвист много харесвам думата учител, като изрових етимологията от санскрит и латински, е душа, даряваща светлина. Колко са тия учители, които наистина така ти даряват светлината, че ти се палиш, вдъхновяваш се и отиваш да променя света. Права си за това, че по-скоро и по-често трябва да се подкрепяме, но когато спрем да даваме присъди и етикети с лекота. Практиката е показала, че това е доста често срещано явление и практиката е показала, че винаги разбираме повече от работата на другия, отколкото нашата лична такава. Аз винаги казвам, че човешката психика, ако не работиш с себе си, не развиваш себе си, ако видиш слон от другата страна на улицата, на тротуара да видиш малко от мръсно петънце върху слона, но върху себе си слон петно не виждаш. Я ми кажи за последно, ако в момента ни гледат хора, които искат да приличат на теб, да бъдат успешни коучове, да имат тази абревиатура и тези над 2500 часа, кои са трите неща, които трябва да започнат или трябва да променят в своята нагласа? Първо бих казала, не се сравнявайте с никой, не искайте да приличате на мен. По-скоро вгледайте се в себе си и си помислете вие какво мечтаете, какво сте мечтали като деца. Забравяме си детските мечти и спомени, ги паркираме за някой ден. Дали това директно бих казала, не приличайте на мен, а приличайте на себе си или гледайте утре да сте по-добри от днес. Не да се сравнявате с някой друг,
било то коуч или който идея със себе си от вчера. А иначе на тема къде да започнат да учат, ако правилно ти разбрах въпроса, ако искат да се обучават в коучинг умения, отново препратка към icfbulgaria.org. Там е сайта на местното представителство на нашето професионално сдружение на коучинг федерацията, където може да видят и информация за 3 школи, които са акредитирани към ICF. Могат да видят всеки един коуч и да се свържат да опитат Колко коучи имате чисто членове? В момента най-скорошната информация е, че сме малко над 50. Обучените са много, сертифицираните. Да. Аз също съм сертифициран, но нямам претенциите, че съм коуч, първо защото не съм положил необходимия обем от консистентни усилия, с които да докажа практика. Няма нищо, но това е в процес. Ние всички сме си на пътя и когато човек се е сертифицирал, което разликата между акредитирал, минал изпити, е сертифицирал, обучен, всъщност имаме доста обучени хора. Надявам се на конференцията да имаме съвсем точна информация от 3 школи. Поискала съм я, за да сме съвсем точни в цифрите. Но да речем, грубо казано, ако имаме 1000 обучени коуча, в България 50 са тези, които се занимават професионално с коучинг, като все пак е добре да сме честни и да кажем, че това е нова професия и е трудно само с чистия коучинг. Повечето от нас коучовете са и обучители, в смисъл аз съм и обучител в communication или в общуването, като обичам като лингвист да се заигравам с думите common, общо и unique, уникално. Ако така общувам с всеки, че да видя какво е общото между нас, но да ценя уникалното от другия и така да обучавам хората или в коучинг подхода си, в коучинг сесиите си, наистина да подкрепям хората да първо да ценят себе си, да ценят и другия и да се свързват на ниво ценности. Това ми е вече ще съм доволна и щастлива за добре свършена работа. Какво послание за финал да излъчи? Повече да слушам, отколкото да говорим. Тя в идеологията ни е създала с 2 уши и 1 уста, а ние масово повече сме насочени да казваме или да показваме, че знаем като говорим. Това е нещо, което аз лично за себе си научих и съм много благодарна от моя път. Научих се да мълча. Научих се да притихвам, дори да знам отговора, не да искам непременно да кажа, по-скоро мълча и ми е интересно да слушам, да задавам въпроси. Това е моето послание към родителите, и към менеджерите, и към HR-ите, и към всяко човешко същество по-скоро. Нека притихнем, нека да чуем ето тук какво ни казва. Ние как можем да бъдем по-добра версия на себе си, да притихнем заедно с още някой, защото може така да го подкрепим и без да сме коучове, просто да усетиш другия. Ако не чуваме това вътрешното, как можем да го рестартираме? Обикновено нещо се случва. Аз така имам теория, че Вселената първо ти нашепва в ухото, после крещи, после шамар стухла. Може по трудния път, може през болести, болешки и така нататък. Може просто ако притихваме, чак тогава можем да чуем птиците, примерно. Как можем да го рестартираме? Обикновено се случва, когато стигнем до някакво дъно и искаме отново да рестартираме. Но може и осъзнато. Ако това ни е фокус и искаме да рестартираме, има начини, по които да ги рестартираме. Благодаря ти за отделеното време и за това, че внесохме повече яснота за този работещ, според мен, абсолютно инструмент коучинг, но силно обременен от неразбиране, от прекалено дъвчене и от визуализиране на едни крещящи хора, които парадират първо с визията си, след това с някакви такива имагинерни истории за клиенти, успехи и подобни тип неща. Или дори от нашата нагласа да слагаме етикети. Много по-лесно е да сложиш етикет на нещо, което не разбираш, отколкото да проявиш любопитство и да питаш, какво е това? Дай да опитам. Добре. Благодаря. Благодаря за поканата. Приятели, това беше поредният епизод на подкаста Капитала човешки. В него засегнахме темата с коучинга. До сега в няколко други епизода съм засягал малко или много тази тема. Говорил съм с една горда и смела майка на 4 деца. Нали са още 4 на децата? На Надежда Михайлова. Говорил съм с Росен Рашков, с Владо Борачев съм говорил. Сега и с теб си говоря за тази тема. Това са горе-долу лицата или по-голямата част от лицата, с които аз асоциирам коучинга в България. И малко или много тези хора вярвам, че полагат огромни усилия първо да развиват себе си, след това да подпомагат, подкрепят и
изслушват своите клиенти. А дали е удобно и аз да благодаря от ефира на Надежда Михайлова. Тя беше първата, която ме запозна с коучинга и наистина безкрайно благодаря Супер. на Надя за това, че ме въвлече в тази магия. Браво. Наде, благодаря ти и аз, че Благодаря. въвлече в магията Теди. Приятели, бъдете любознателни. Ако нещо смятате, че е интересно или прекалено дъвкано, изследвайте го. Вижте тази перспектива, вашата гледна точка, положете усилия да се запознаете от първо лице с това, което е. Изследвайте го, пробвайте го и тогава разберете дали работи или не работи, защото най-лесно е да кажеш, че нещо не работи, най-лесно е да кажеш, че нещо е някакъв тип шарлатанщина. Работи, уверявам ви, но не работи при всеки, не работи за всеки към днешна дата. Бъдете здрави, повече правете, по-малко говорете и повече слушайте. И аз се уча на това умение. Хубав ден, аз бях и оставам Милен Великов. Чао!